Аз съм Минчо Костозов и сега с моя малък братовчет, представи се, Стоян. ще направим 10 секундно предизвикателство. Той трябва да ми каже, например, някакво предизвикателство. Да отида до някъде си за 10 секунди и ако не дойда, няма да й даваме точка. Но ако аз го направя, ще ми дадат една точка. Да започваме. Аз ти давам първо предизвикателство. За 10 секунди отиди догоре, отиди там. Къде е догоре? До там. Извикай се, аз съм бача и танцувай кючек. Ма мощно, масно. Добре. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не успях. Успях! Не успях. Успях! Не успях, защото трябваше да кажеш, аз съм пача. Аз ще да бъда. Добре, аз съм сега. Направи 2 обиколки за 10 секунди на къщата. Това как ще го направя? Една тогава. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, мой човек! Успях? Не, Успях, тук бях. не, аз ти го спрях малко. Добре, приятели. Не си спри. Аз съм сега. Сега не, понеси 5 тухли от ето там. Ма той За 10 секунди. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и успя. Сега не. 3 тухли. Браво на тебе. Давай сега. Качи се на оградата и викам, аз съм най-големият тапак и не умея да смятам. 1, 2, 3, 4, играй! Аз съм най-големият табак и не мога да смятам. Дами и господа, аз успях малко отпадна. Аз успях сега. Давай! Сега не. За 10 секунди отиди до Дида. И да се върна. Не. И погаля едно от кученците. Добре. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Приятели, малкият се удари в едно дърво. И след малко ще продължим, защото трябва да го видя как е. Ето ни, приятели, малкият се го боли още. Падна и се удал. Падна в един го. Удари се в един блон, както бях. И не знам как. За сега аз вода. Стоян мисля, че ще ми дам предизвикателство от пейката. И дай ми при едно предизвикателство. Само как падна да удари, падна. Давай. Направи 10 обиколки за 10 секунди ей тук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Колко направи? Колко направи? 8. Добре, айде идва вече. Няма да правиш такива предизвикателства. Елате да видите какво стана. Ето тук някъде се удари. Чакайте. Да ви покажа къде се удари, бе, покажи. Ето го. Ето го видях. И кръв има. Ела тук по-на тук, бе. Добре, давай, казвай. Предизвикателството ми. А не, аз на тебе. За 10 секунди отиди до баба и кажи: баба, омразате. Няма начин! Добре. Друго предизвикателство. Кажи. Кажи. Бабо, много те обичам. 1, 2, 3,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Айде, спрях. И ние спираме да пием вода, че е много такова и малкия майщо нещо стана. Айде, приятели, малкия да му слизаше от валкията. Не е вярно. Айде, спираме вода. Спри да са. И, приятели, малкия 1-1. Мисля, че имаме още два последни рунда. Аз всяки ми казваш. Помни, айде, казвай. Качи се на оградата, направи 5 обиколки. Чулут ли си, бе? 3, Аз ще падна. 2, Добре. 1, 2. Чакай, ще го забавам. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чакай да му... 8, 9, 10. Аз ще го забавим за това. Не, хищ ме интересува, ама направих две обиколки, давай. Аз се ти казвам. Отиди на оградата, откупи две такива ябълки и откупи една такава миска и от двете и я хвърли на пътя. 1, Ама забави малко. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не си знам. Кой здрав? Добре. И, приятели, двамата сме наравно и ще приключваме клипа. Ай, чао!